Румейнели отново в битка за първата топка. Кристовал Рамос подава в дясно от себе си. Топката стига до Христо Йовов. Хубав финт на Йовов. Какво ще направи капитана на Левски? И удари. Това е гол! Сините повеждат с 1-0 в 40-та минута. Радост по трибуните на националния стадион. Христо Йовов, който реализира много важно попадение във вратата на Литекс. Ето, че е на път да измъкне своя отбор и в тази среща. От нищото дойде това попадение за отбора на Левски. Блестящо изпълнение на Христо Йовов. Левски ЦСКА 1-0. В много важен момент от двубоя сините повеждат в резултата. Изумителен изстрел на Христо Йовов. Твърде много му оставиха време да си нагласи топката. Дефанзивните играчи на ЦСКА трябва да видим още веднъж как добре нагласи топката си търпеливо. Не реагира много добре и Томаш Черни. Прекрасен изстрел. Насочен, хубав с левия крак. Още веднъж изпълнението, ето че рикошета в тялото на Апостол Попов изигра роля. Нямаше какво да стори Томаш Черни. С малко късмет, но Левски повежда в резултата. И то в самия край на първото полувреме. Втори пореден гол за Христо Йовов. Във втори пореден